السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес, който има състоянието на света, всичките знаят, на всяко място има раздор и проблеми. Враговете на враждебните сили на исляма в това положение, те казват, че мусулмани са виновни за това положение. Наистина това е правилно, че няколко мусулманските организации по името на исляма в мусулманските държави и в немусулманските държави, те вършат такива действия, който е да казваме, че жестокост и учението на исляма няма никаква връзка с тези неща, но това е истина, че чрез един план в мусулманите това положение е създадено и така вършат. Вреда на исляма обикновено е от тези мусулмани и лицемери, които сами вредят на исляма, които за собствените си ползи вършат работите за тези сили, които са против исляма. И обикновеното състояние на света е много лошо и неправилните действия на мусулманите, враговете на исляма, те имат възможността да обединяват на исляма. Това е явно, че ние ахмадите мусулмани и също те вредят на нас. Хората знаят за нас, че учението на Ахмадия и действията на Ахмадия е обич, любовта и братство. И това е само от нас. Но обикновените хора, те мислят, че ние сме така, както медиите показват на мусулманите и на исляма, те разширяват нещата в няколко държави. Тези организации, които само казват за народите си, те не искат да слушат нищо. Само те мислят против и така те вършат своите дела.
за тази враждебността в източната района на Германия и така и в Холандия, където ще има избори, и така в другите държави в Европа и дясната страна, която това има сила, и в Америка ние гледаме състоянието. И сега Ахмади не само като мусулмани, но също в мусулманските държави, като Ахмадиите, те имат проблеми. Само заради това, че ние, че вярваме в това, който е дошъл чрез обещанието на Бога, и ние вярваме в него. В Пакистан заради жестокия закон ходжите са свободни, да и страха от ходжите, съдите не са справедливи към нас. Но в Алджазайр също съдите същото вършат там, че страха от ходжите, те обвиняват на невинните Ахмади и обвинявайки неправилно ги хвърлят в затвори. Там най-малко 16 Ахмади заради това, че те са Ахмади, те са в затвори. В такава положение един Ахмади какво да върши? При нас нито имаме съветска власт и нито имаме съветски сили или пари от нефт. Само едно нещо имаме, на който всеки Ахмади в света трябва да се обърне внимание си, и това е служението пред Бога и раздаване пари на бедните и искане прошка на Бога и трябва да искаме близостта на Бога. Те са онези неща, чрез които ще получаваме милостта на Бога и човек ще има убежището на своя Бог. За служението на и особено за молитвите. И в миналите проповеди ви казах днес за даване пари на бедните и за искане на прошка от Бога ще говоря, че така ще получаваме милостта на Бога. В човека много слабости има. Понякога ние за светските дела не изпълняваме своите молитви. Ако има някакъв проблем, собствения си проблем, тогава раздаваме пари на бедните или не се обръщаме за истигфар, искане прошка от Бога. Не правим така, както трябва. Ако от нас всеки гледа себе си, това ще бъде ясно за него, че повече от нас те не изпълняват тези неща. Затова, ако искате благословите на Бога и искате, че неговата милост да има за вас и усилията на враговете да бъдат унищожени, ако искате тези неща, тогава ние трябва да се обърнем вниманието си към тези неща, които да получават радостта на Бога. Когато Бог казва, че аз за прошка и за даване пари на бедните приемам от вас, за това, че вие да се обърнете внимание към искане на прошката, за това, че вашите проблеми да бъдат решавани, вашите неспокойствия да изчезват от вас и вие да приближавате до мен. Бог казва, че да прощавам на вашите грехове, да ви правя, да ви дам сили да
бъдете правилните вярващи и да бъда милостив с вас. Както в този стих в Корана Бог казва: Алам я'ламу анна Аллаха ва якбалу тawбата ан ибадихи ва яхузу садакати ва анна Аллаха хува ат-таввабур рахим. Да не знае, че само Бог приема прошката на своя Бог и приема техните пари, и само Бог е, който е все прощаващ и все милостив. За садка и дуа, молитва, и каква връзка има между тях. На едно място обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че садка, даване пари на бедните, е от думата сидк. Когато някой човек по пътя на Бога раздава пари, това означава, той има сидк с Бога, че той има истинската връзка с Бога. И второ е молитвата, че чрез молитвата на сърцето се умеква и той плаче пред Бога. И молитвата тази, чрез който сърцето да се умеква. И в молитвата има една жертва. Сидк и молитва, ако тези две неща човек има, тогава той ще има успех. Той има един успешен лек. Затова истигфар е дуа, е молитва. И когато човек за своите грехове и представяйки своите слабости се моли, тогава той ще плаче пред Бога и ще има сила. И трябва да има това нещо при него. В сърцето трябва да има болка. Само с устата астагфирулlah, астагфирулlah да казва и да не се обръща внимание към Бога и обръща внимание другите, това няма да изпълни целта. Затова Бог приема молитвите и тези садкат, който в неспокойствието даваме да има милост, да получава милост на Бога, Бог ги приема. И това, и когато човек казва на Бог, и прави този договор с Бога, че в бъдещето ще пазя себе си от греховете си. И когато човек и иска да получава милостта на Бога, тогава Бог чрез пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям дал блага вест на вас, че чрез молитвите и че Бог ще приеме молитвите и садкат. И така той обяснява на нас, че казвай на моите хора, че ако моя човек ще върви една стъпка към мен, аз ще вървя към него две стъпки. Ако той бързо ще върви към мен, аз тичайки ще приближавам до него. И за милостта на Бога няма край. Това е безкрайно. И така и пророк саллаллаху алейхи ва саллям също каза, че Бог е много срамежлив и много раздава и много е милостив. Когато човек и вдига ръцете си пред него, тогава той не обръща тези ръце празни и така се срамува. И може би така ще стане, както човек, както той иска резултати и пожелае резултати. Това не е важно и задължително, че Бог същото и на същото време така да дава резултати. Понякога Бог чрез милостта си след малко време, чрез другите неща дава резултати за тези молитви и тези раздаване на пари на бедните, садкат.
и понякога в скоро време дава резултати. И това трябва да имаме съвършена вяра, че когато Бог каза, аз приемам молитвите, аз приемам истигфар, аз приемам, който вие раздавате пари на бедните, садкат, и когато човек иска прошка от Бога и прави договор, казва на Бога, че в бъдещето няма да върша грехове и така опитва, тогава Бог приема тези неща от него и от всичките неспокойствия и проблеми изчезват от него. Винаги трябва да помните, че Бог знае какво имаме в нашите сърца. Затова, че нашите дела, които показваме на хората, няма да бъдат прияти при него. Ако тези действия ще бъдат само заради Бога, тогава, както пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, освен резултат, то Бог не изостави. Бог толкова е милостив и милосърден, че така той награждава на своите хора, че пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че онези хора няма пари да раздават на бедните и така, когато ще вършат добрини и няма да вършат грехове, това ще стане садка за тях, като раздаване на пари на бедните. Техните молитви, истигфар, искане прошката и добрините, които ще дадат полза на другите, където те чрез молитвите и истигфар ще бъдат прияти при Бога и така тези добрини ще получават награда за садкат. Един богат човек, раздавайки пари на бедните садкат, той ще получи севаб. Един беден човек, чрез своето добро намерение, с условие това, че той ще подчинява на Бога, законите на Бога, и той ще има севаб за него, че той също раздава садкат. И толкова Бог обича на нас. И как да бъдем благодарени на него, който не само научи как да пазим себе си от греховете и също каза, че на вашите тези действия, които вие вършите да пазите от греховете, приемайки тези неща, ще ви дам спасение. И в проблемите да изчезнат е само това начин, че ние на нашите молитви да правим само заради Бога и да се навеждаме пред Бога и да рецитираме истигфар и да раздаваме пари на бедните и да се обърнем внимание към това като джамаат и като индивидуално. Обещания Масия алейхиссалату вассалам за садка и истигфар, за тази тема колко е дълбока, обяснявайки на много места, той каза много посвети на нас. Няколко неща ще ви представя. Истината за истигфар, искане прошка, разказвайки обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че грях е такав нещо, който е в кръвта на човека. И лек има само чрез истигфар. Какво е истигфар? Това, че тези грехове, които вършихме, които ние вършихме, Бог да ни пази от лошите резултати на тези грехове. И онези, които още не сме вършихме, и тези сили, които човек има, които може би той ще прави, че в бъдещето човек има сили, чрез които той може да върши грехове, да не дойде време така
да вършим грехове. Това е истигфар. И във вътрешното всичките неща да изчезват. И предишните грехове и в бъдещето да вършим грехове, да пази Бог от тези неща, това е истигфар. И така Бог да ни благослови със своите благодати. Човек трябва да има страх от Бога. Затова винаги да искате прошка от Бога и разгледайте себе си, шестеството си. Всичките хора от различните религии, които имат книги на Бога, че чрез садакат проблемите изчезват. Но преди да идва, когато идва проблеми, тогава той не изчезва. Затова сега трябва да искате прошкате и че да не дойдат тези проблеми във вашия живот и да Бог да ви пази. И сега има малко проблеми, които ние гледаме сега, но на този път, където света отива, както човек става свободен, както те ядосват на Бога, човек отива към този раздор, който човек ще върши със своите ръце. Ядосването на Бога, то човек иска сега Бог да се ядосва. По това време на обещания Масия алейхиссалату вассалам, това е работата на вярващите на обещания Масия алейхиссалату вассалам, където ние на себе си да пазим от лошите резултати, да рецитираме истигфар и там трябва да се молим на целия свят Бог да им даде разум. И казвайки истината за истигфар, обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, трябва да разбираме, че Бог, в Бога има две имена, Ал-Хай и Ал-Кайюм. Ал-Хай означава, че той е жив и дава живот на другите. Ал-Кайюм, че той съществува и така дава същество на другите. И вътрешно и външно са свързани с тези две атрибути. Хай означава, че да се молим на Него, както в главата Фатиха Ияка набуду. Ал-Кайюм иска, че да искаме да уповаваме в Него и в думите Ияка настаин Бог казва тези неща. Ал-Хай за това иска молитвата, че той е създал на нас и след създавайки на нас, той не изостави на нас, както, например, един строител, който строи една сграда, ако той ще почине, няма да има вреда на сградата, но човек се нуждае от своя Бог. Затова той да иска сила от Бога и това означава истигфар, искане прошка от Бога. Че ако ще искаме сила от Бога да пазим себе си от грехове, да искаме сила от Бога да се молим пред Него, и това искане на сила, това е истигфар. Истина за истигфар е това. Каза, че истина за истигфар е това, че разширявайки тази тема, че това е за онези хора, които вършат грехове. Бог да им пази от лошите резултати на греховете им. Истина е това, Бог да пази на човека от слабостите му, че онзи човек, който бъдейки човек, не се нуждае от истигфар и той е атеист, не вярва в Бога. Да приближаваме до Бога за важността на истигфар, разказвайки обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че човек е създаден за много голяма и велика работа. Обяснявайки тази работа, той каза, че човек
да прави много истинска промяна в себе си. Това е много огромна работа, че да има чистота при него и да има връзка, истинска връзка с Бога и Бог да не се ядосва от него и да мисли, че защо Бог е създал на него, че защо той е дошъл в този свят. И този цел, както ние знаем, Бог е казал, че да служим пред Бога и да приближаваме до него. И така той каза, че Бог е изпратен, човек е изпратен за много огромна работа. Но когато идва времето и той не върши тази работа, тогава Бог дава смърт на него. Вижте на служител, когато той не върши работата, тогава неговият работодател изгони на него. И онзи човек, който не изпълнява своите задължения, тогава Бог не помага на него. Той дава пример, че баща на обещания Масия алейхиссалату вассалам до 50 години той лекува. Той казваше, че той няма такъв лек и рецепта. Това е истина, че освен позволението на Бога и всяко нещо, което влиза в човека, няма да даде полза на него. Това истагфар трябва много да рецитираме, че Бог да благослови на нас. Когато идва благодат на Бога, тогава той приема молитвата. Бог това каза, че ще приема вашите молитви и понякога каза, че трябва да изпълнявате моите задължения, заповеди. За това обещание Масия каза, докато Бог не позволява, не се надявам молитва ще бъде приета. Човек е много слаб. Тогава трябва да гледаме към благословите на Бога. И Бог да гледаме благословите на Бога. На всяко време трябва да гледаме на нашия Бог. Трябва да бъдем свързани с Него. Да рецитираме истагфар, да искаме прошка от Бога. Да изпълняваме правата на Бога и да изпълняваме правата на човека. И обяснявайки това нещо, че плачейки пред Бога, давайки парите на бедните, така изчезват проблемите. Обещание Масия алейхиссалату вассалам каза, че молитвата е един много голям начин за успех. Народа на Юнус, те пазиха себе си от наказанието на Бога чрез молитва и садкат. Аз казвам, че помежду си, когато се карваме, се ядосваме и когато човек се ядосва, аз мисля, че мухатабът това означава, че човек да се ядосва и худ е думата за риба и нун и за бързане и така и на риба. И състоянието на Йоанна, това беше състоянието на ядосването, че когато Бог не наказа на неговия народ, тогава че неговата молитва и предсказание не избъдва. И той също мисли, защо моите думи не изпълнаха. Така беше неговото състояние за мугазбат. Има урок от това, че съдбата Бог само приеме и това е чрез астагфар и садкат и раздаване на парите от това излиза. От тези неща Бог ги приема. В тази книга, където решават, обясняват са нещата, там мал означава, че човек да раздава парите на бедните и колко той има твърди стъпки. Истина това, че чрез думите няма да стане нищо, докато чрез своите действия той не показва тези неща. Каза, че садка, за това казваме, че той дава знак на истинските хора. В състоянието на
Йоанна пише в Дуре Мансур, че аз преди знаех, че когато ще идва някой пред теб, че ти ще бъдеш милостив с него. В едно събрание обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, има това публикувано в вестник Ал-Бадр, че някои хора дойдоха в Кадиян след петичната молитва. Обещания Масия алейхиссалату вассалам седейки, тогава пишат във вестника, че след петичната молитва хората правиха бейт и обещания Масия алейхиссалату вассалам произнесе малкия реч за молитвата и за постия и да пазим себе си от греховете и в своите къщи с жените и дъщерята и на момчета, да посветвате за добрините. И както на дървета не даваме вода, няма да има плод. И докато няма да дадем вода на добрините на сърцето, тогава той няма да даде плод. Че трябва да говорим за добрините, че да се обръщаме внимание към молитвата и да рецитираме истигфар. Искаме прошка от Бога и да обръщаме внимание за другите добрини. И това е вода. И тази е вода, чрез който дървото на добрина ще расте. Каза, че да пазим от себе си тези събрания, където хората подиграват с другите. И така и той посвети да не отиваме в такива събрания. И така и той каза за завет на пророците, че с молитвата и садка проблемите изчезват. Ако няма пари, само да даете вода на някой човек. Както има да извадете вода и давате на някой, това също е садка. Ако ще помагате с парите на някой, това също е садка. За получаваме благословите на Бога и където да се молим, там да пазим от всичките грехове и трябва да помагаме на човечеството в къщите повече време, да не прекарваме повече време за светските неща. Трябва да се обръщаме внимание да говорим за добрините. С тези събрания трябва да пазим себе си, където хора само играят и говорят за лошите, подиграват с другите. И както пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че те са добрини, които са садка. Раздаване на парите, помагане на хората е садка, чрез който изчезват проблемите, и това е също садка. Затова трябва да се обърнем вниманието. И така е обещания Масия алейхиссалату вассалам на едно място каза, че във всичките религии са единни в това, че чрез садка, раздаване на пари на бедните, изчезват проблемите. И за проблемите Бог да казва предварително, това е предсказание, че чрез садка и херат и искане на прошка от Бога, и така Бог няма да наказва 124 хиляди пророци казаха, чрез садка и молитвата изчезват проблемите. Ако няма да изчезват проблемите, тогава няма да има сила в садка и херат. И Бог казва, че аз приемам тези пари, които вие раздавате на бедните, че това има сила да приема това нещо. И така той приема. Затова чрез своите пророци и набожните хора той казва, че така ще стане. Предварително казва, че ще има наказание, както на народа на Юнус той каза, че неговият народ чрез молитвата и садка и искане на прошката Бог пази на тях от наказанието. И когато предсказания на пророците няма да избъдват, чрез садка
и раздаване на парите. И тези проблеми, които човек има заради своите действия, Бог, когато човек забрави на своя Бог, тези проблеми ще изчезват тогава, когато човек ще иска прошка от Бога и ще раздава пари на бедните. Наистина тези проблеми ще изчезват. Само условието това, че нашето плачене и се молене и раздаване на пари на бедните да стане само заради заповеда на Бога. Пророк саллалаху алейхи ва саллям на едно място каза, че чрез садка изчезва наказанието на Бога и човек няма да умире като греховен човек. И давайки садка да пазите себе си от огня, може би да дадете половина форма. И ние слушахме неговите думи, че починяване на добрините и пазене на греховете, то също е садка. Тези неща трябва да бъдат винаги пред нас и също трябва да помним, че преди което разказах, че искане на прошката и се молене, това е много важно. Това истигфар, който излиза от сърцето, ще пази от греховете в бъдещето и така ще получава милостта на Бога. И така ще има близостта до Бога. Пророк саллалаху алейхи ва саллям на едно място каза, че от вас, на когото е отворена врата за молитвата, за него е отворена врата за милостта на Бога. И който това искаме от Бога, най-повече от това, трябва да Бог обича хората, когато искат афият от него, да търсим афият от Бога, да търсим убежището на Бога. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че молитвата за тези проблеми, които дойдоха, и тези проблеми, които ще идват, ще има полза. Каза, че о хората на Бога, то е задължително на вас, че винаги трябва да се молите. И така обещания Масия алейхи салату ва салам каза, трябва да помнете, че тези грехове е повече от този грях, където има прошка. Това грях е като отрова. Онзи човек, който ще иска прошка, то е така, че той не е вършил грях. И който прави договор с Бога, че в бъдещето няма да върши това нещо, то е така, че той не е вършил нищо. Но онзи човек, който не знае нищо, че какво той върши, то е състоянието много лошо за него. Затова човек трябва да разбира, че какво той върши, че нашите дела какви са. Трябва да искате прошка от греховете си и да имате страх от Бога. Онзи човек, който ще поправи чрез прошката, той ще има спасение. Молитвата ще даде полза на онези, който търси прошка и прави истинската връзка с Бога. Пророк, ако ще търси прошка за някой човек, но ако този човек няма да поправи себе си и няма да излиза от греховете, тогава молитвата на пророка няма да даде полза на него. Бог нека да даде възможността на нас да знаем истината за молитвата, бъдейки само Бога да се навеждаме пред Него, да се обръщаме внимание към истигфар и да търсим прошка от своите грехове пред Бога, навеждайки се пред Бога и да правейки договор, че в бъдещето няма да вършим грехове и така да правим. Да раздавам пари на бедните, че които да бъдат прияти пари Бога. Нека Бог винаги да ни пази от всичките врагове и да пази на нас от всичките нападения на враговете и винаги да бъдем в онези хора на Бога, които имат страх от Бога. И обещания Масия алейхи салату ва салам, пророк саллалаху алейхи ва саллям
да поручаваме техните молитви и да има част от техните молитви. След молитвата ще има едно невидимото джаназе. Има едно джаназе. Сама Бартави Саба, Мари Бартави Саба, тя беше жена в Дамишк. Тя почина там. Там имаше газ и чрез газ избухна огъня и тя беше изгарена и в болница тя поправи раните и бъдейки търпелива, тя беше благодарена на Бога, казваше на всичките, че тя е съгласна каквото Бог иска. След 4 дни тя има сърдечен удар, чрез който тя не на 10 януари тя почина. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Тя прави бед в 2004 година след съпруга си, но в предаността тя беше много напред от своя съпруг и децата. Нейният съпруг казва, че след бед тя стана бременна и тя падна от стъпките и имаше, че може би тя кога спа, че някой казва от небето, не се страхувай, че Бог ще пази детето ти. И така, че ако ще има момчето, неговото ще бъде нейното на Рахмат. Когато това дете ще стане 6 годишно, тя също сънува, че идва звук от небето, че Бог ще му пази. Един ден тя вървеше по човек отиде на шосето и тя затвори очите си. Когато тя отвори очите, нейното дете пристигна на другата страна. Така тя помни съня си. Нейният съпруг казва, тя много вършеше добрините. Когато аз мислех за да върша добрина на някой, аз мислех, че аз ще казвам на своята жена. Тя каза, че аз също мислех. Аз с това доверие върши тази добрина, че вие няма да противопоставите. И той мислеше, но тя вършеше добрините. Той каза, че във всяка седмица тя вършеше добрини. В Германия неговият зет казва, че тя беше много добра жена, беше много добра с другите, много раздавате пари на бедните. От 2009 до 2013 година тя, нейният съпруг беше в затвора. Тя помага на своите деца. Вършете всичките добрини, отнасяше с много добър начин с всичките, раздаваше пари по пътя на Бога. Тя е погребена в Дамишк, където Ахмади и неахмадите правиха джаназе. Нека Аллах да прощава на нея и да увеличава нейното място в рая и на нейното семейство да даде възможността да бъдат винаги свързани с Ахмадия джамаат. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.